Знаете ли, че сте уволнен първо? О, знам, да. Да, знам. И какво това? Нормално ли е това да се случва с клуб като Локомотив? Не може да му уволнява един човек, който хал хабър си не имал от нищо. Това, но може да се случва с Локомотив, може. Но тази история беше предначертана. Не е ли тъжна и трагична цялата история и от днешния ден, и предшестващите събития? Ами тя е тъжна, може би, от 5-6 години. Постоянно се влачи нещо, постоянно нещо не се случва, постоянно нещо се къса някъде. И крайно време беше да се случи и това нещо. Как научихте за това, че сте уволнен? Кога? На полувремето? По време на матча? Още на обяд, като станаха въпросите там, той ми каза, че съм уволнен. А защо сте уволнен? Защото ви е превел 268 лева в картата? Или защото няма пари за провеждането на матча с Септември? Ами може би, защото му отказах да плата матча аз. Е нормално ли? Точно думите му беха, ти за 200 лева ли си? От тогава всички ви уволнявам, утре и толкова. Добре, до кога трябва това да се случва на треньорите, на ръководителите, въобще този абсурд в футбола? Да ви кажа, тъй като не съм сигурен дали ще занимавам повече с футбол, вече годините ми натежават. Мисля, че абсолютно всичките ръководители трябва да скарат едногодишен курс по 10 часа, 365 дена по 10 часа на банката, да как се ръководят футболни клуба. Това е безумие. Всеки вика, който дава музиката, който дава парите, поръчва музиката. Ама ти като не знаеш каква музика да поръчаш, мене моля ме знаеш за китарист. Че нали ще свира фалшиуса? Това са глупости, кое поръчвам. А казва ли ви господин Касев, че вади отбора от две групи, от утре си търси нови служители? Да, каза ми го. Първото полувреме телефона ми беше в стаята, защото аз не го нося общо взето. Бил съм на един такъв много хубав случай, когато го уволниха треньора по време на матч. Нали, затова не го нося. Второто полувреме, като излизах, той ми се обади, взе го телефона и каза, че ще извади отбора. И това си негово право. Той си го взел отбора, може си го вади като си. А защо ще го извади? Еми, защото няма пари сигурно. Защото трябва да плаща. Е, нали, щеше да инвестира в игрище, в униформи. Испански модел в управление. Модел, школа. Може би ще инвестира. Може би ще инвестира с новия клуб. Може би ние не сме му удобни, ще инвестира в новия клуб. Ще видим. Нека да човека да го оставим да инвестира някъде. Как да кажа, може утре да извади пари да инвестира някъде. До ден днешен, това, което аз съм видял с очите си, нали, и което мисля, че той не може да ме упрекне, защото това са точни неща, дал ми е 700 лева на мене да вземе възстановителни средства и 2250 лева даде на Кристиян Добрев, за да участваме в първенството като депозит. А къде отиват тези 10 000 лева за лагер, които той говори, 2500 лева значи, за минерална вода? 10 000 лева за лагер той може да ги е платил човек. Аз казвам какво съм видял аз. Нали? Значи ние бяхме на лагер, лагерът беше перфектен, нямаше никакви оплаквания, всичко беше на ниво. Но той там какво е платил, аз не мога да кажа. Нали? Аз нося отговорност за това, което съм видял. И не стигаме ли до същите тези съмнения, още когато се появиха Касев и Льосков тук на стадиона Локомотив, че целта им въобще не е съживяването и рестарта на клуба? Ами аз поех ангажимента съм в Локомотив, защото смятам, че Локомотив имаше нужда от този момент да не се губи повече време и се търсят други треньори. И просто ако можех да помогна Локомотив. Но аз в миналия четвъртък му казах, кажи ми една дата, в която ще дойдеш, ще дадеш пари на футболистите, защото беше ден, втори, трети, четвърти, пет. Той ми каза, викам, ако трябва на 30 септември, нали, аз до 30 септември си командвам момчетата така както трябва и ще работим така както трябва. На 30 септември ти идваш и ни даваш парите. Не ти давам срок, ти си го избери. Той казва, в понеделник, 10 часа идваш, ти давам парите. В понеделник отидох към 12 часа, ме викна в офиса, започна там пак нали, всички тия неща, иди какво си, еди, що си. Вика, до 4-5 часа ще се обади човек, ти утре в 6 часа носиш парите на момчета. Викам, това е последният срок, който ти давам. В 4 часа му се обади и викам, къде са парите, нали, за да ги дам на момчетата. Той каза, това ще се случи в четвъртък. И аз му казах, повече не ме търси, не ми говори повече, затварям, нито ще дигам телефона, нито нищо. Това викам поредната лъжа, аз съм човек, който си държи на думата и не мога да тези момчета, които съм ги довел, да ги остава да гладуват. Един път завинаги трябва да разбереме, че тия хора имат семейство. Че тия хора да се фалира клуба, да не се плащат на футболистите. Някои може би имат кредити да плащат, заложи с апартаменти, ще им вземат апартаментите. Ние го правим с лека ръка. Може ли аз се казвам Валери Дамянов, отивам в банката, разрешавам ми да взема така ме 100 000 лева, излизам отвън, отивам в полицията и Велизара Липхуто се казва и банката не ми търси парите. Къде го има това филмта? И всички други гладуват, седат тук хората и по 10, по 15, по 20 месеца не са взимали заплати.
И никой сега си мълчи, държавата си мълчи, всички си мълчат. Какво обяснихте на футболистите? Какво общо взето? Отиваме тук, пием по набира и всички си тръгваме. И си заминаваме. Тоест отбора се разпуска. Отбора се разпусна още преди мача. Това го решихме всички още преди мача. Отбора се събира, като приятели ще спиеме по една бира и си тръгваме. Това е. Какво е бъдещето още в момента на Локомотив? Всичко, което казвате, е много тъжно. И най-малката дума е цирк. Еми, и пародия. Е. Да, тъжно е, защото много лесно е да съсипеш нещо. Много трудно се гради. И може би, защото винаги съм имал смелостта да казвам това нещо, ме поканиха точно когато трябваше да разсипат клуба. И Гигов не ме искаше, и никой не ме искаше, защото точно това ще да го казвам и тогава. Защото и при Гигов не се плашеше. Каквото и да говорим, знаете, всички тия задължения не са от Касев и от това, те са от Гигов. Но Касев и Лоско дойдоха със съвсем друга цел. Ами да ви кажа, всеки казва, дошли са, да, всеки казва, дошли са, нали, като взимаш една фирма с пасивите активите. Какви активи има Локомотив? Стадион ли има? Игрища ли има? Футболисти ли има? Какви активи взимате? Това е някакъв цирк, който си изигра тук в Локомотив. Но това е. Хората ще го разберат рано или късно, нали, какво се е случило. Няма да стане скрито покрито.